Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 29 май. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Днес окръжна прокуратура Пловдив се самосезира и образува досъдебно производство по излъчен материал от една от националните телевизии във връзка с настъпила смърт на 27-годишна жена в болница в град Пловдив. Наблюдаващият прокурор е възложил разследването на следовател от окръжния следствен отдел към окръжна прокуратура. За изясняване на обективната истина ще бъде изискана медицинска документация, ще бъдат разпитани свидетели, назначени експертизи и други. Досъдебното производство се води по член 123, алинея 1 от наказателния кодекс и ще установява дали има виновни за настъпилата смърт на жената. По-рано днес от лечебното заведение изпратиха до медиите пространно обяснение каква е тяхната гледна точка към трагичното събитие. Пловдивската телевизия по принцип не смята, че една медия трябва да се бърка в лични трагедии, особено когато компетентните органи се занимават експертно с такива случаи. Софийска градска прокуратура пък днес обяви, че започва работа по далеч по-важни престъпления. В официалното съобщение се казва, днес 29 май в Софийска градска прокуратура с получен от Върховна касационна прокуратура сигнал на народни представители от парламентарната група на ПП Възраждане и от Българско национално движение ВМРО, в който се излагат твърдения за евентуално извършени престъпления по глава 1 от особената част на наказателния кодекс «Престъпления против републиката». Сигнала се твърди, че на 26 май тази година по време на пресконференция на народния представител Радостин Василев са изнесени данни за извършени престъпления против републиката, конкретно по член 103 и член 105 от наказателния кодекс. И двата цитирани члена са от раздел «Предателство и шпионство» и гласят съответно, който изпълнявайки държавна служба или поръчение пред чуждо правителство или международна организация умишлено ги води във вреда на републиката и който се постави в услуга на чужда държава или на чужда организация, за да изслужи като шпионин и така нататък. Проверката е възложена на ДАНС. С официална церемония беше открит първия по рода си фестивал на пловдивските театрални школи «Гледай ти» 2023 фестивал. Продължава до 3 юни, досущ като на Оскарите, но по черен килим минаха бъдещите звезди на пловдивските театрални школи, техните ръководители и официални гости, които почетоха празника на младите в изкуството. В ролята на водещ бе е Иванка Шекерова, а спектакълът един по един на възпитаниците на Национална гимназия под сценични екранни изкуства в Пловдив предизвика фурор. От 29 май до 2 юни пловдивската публика може да гледа спектаклите на театралните школи с ход свободен всяка вечер в театър Хент, булевард Руски 18. Участници от Австрия, Кипър, Гърция и България ще изпълнят с многоцветието си страната пред община Пловдив на площа Стефан Стамболов 1 по време на предстоящия 6-ти международен фестивал «Здравей Армения», който ще започне на 4 юни от 11 часа. Танцори, вокални изпълнители, фотографи, малки и големи ще покажат танцови и певчески умения, неповторими фотоси, автентична арменска музика, колоритни национални носи, изключителен заряд и арменска топлота. Арменската самодейност България ще бъде представена от участници от Пловдив, София, Русе, Варна и Бургас. Началото на ферията от емоции ще бъде дадено с флашмоб, в който ще вземат участие представители на всички танцови състави от 18.30 часа на 3 юни пред площад Римски стадион. А след това близо 400 човека ще изпълнят двора на арменски храм Сурб Кеворк, град Пловдив, по време на приятелската вечеря, подготвена от главния организатор на фестивала, фондация Аракс. Районна прокуратура Пловдив наблюдава бързо производство за това, че на 26 май РК на 44 години в град Асеновград, област Пловдив, употребявал лек автомобил марка Honda в пияно състояние. Установено е, че същия ден РК отишъл да подава оплакване в районното в Асеновград, буквално
Кьорки Тюк пиян при паркиране пред сградата на управлението леко ударил спрял патрулен полицейски автомобил. Водачът е бил тестван на място с техническо средство алкотест Дрегер, като уредът отчел 2,27 промила алкохол. Той е бил задържан за срок до 24 часа по закона за МВР. Служители от второ районно управление изясняват обстоятелствата около сигнал за неправомерна стрелба в Пловдив. По предварителни данни, в събота вечерта група мъже се били събрали да се черпят с алкохол на южния бряг на река Марица. Към 21 часа в компанията възникнал конфликт и единият от участниците на 55 години произвел изстрел във въздуха с пистолет. След като за случилото се постъпило обаждане на телефон 112, към мястото са насочени два автопатрула на районното управление и извършителят е задържан, на законно притежаваното му оръжие иззето. При последвалите процесуални и следствени действия на адреса на мъжа са конфискувани и намерените около 60 боеприпаса. В районното управление той е тестван с дрегер, апаратът отчел 1,9 промила алкохол. Към 22.30 в петък полицаи от трето районно управление били насочени към сигнал, че на булевард Марица в Пловдив младеж заловил по-възрастен мъж, който спукал с остър предмет гума на паркиран автомобил. На място било установено самоличността на извършителя, 67-годишен криминално проявен Димитров градчанин. Той е отведен в арест за едно денонощие, образувано е бързо производство. В неделя за подобно увреждане в четвърто районно управление попаднал друг познайник на служителите на реда. Задържаният 30-годишен пловдивчанин на обект на вандалската му проява станала кола на улица Лерин, на която счупил чистачки и две стъкла. Не искам повече първи копки в Пловдив. Искам да има последна копка, призовава архитект Олег Каразапрянов. Европа иска не само да ни прибере парите, но и с електронни карти да ни контролира и променя живота ни. Както вече беше съобщено, Европейската банка планира България да бъде една от първите държави, в която да се въведе дигитална валута. Ще бъдем принудени да носим в джоба си карти с чипове и никакви банкноти и монети. Спестените ни пари, които държим под дюшеците, ще се обезценят, защото няма да бъдат приемани в банките без документи за произход. Освен това, при всяка транзакция ще ни изтеглят биометричните данни и ще се регистрира така наречения въглероден отпечатък, чрез който ще се следи всяка минута от живота ни. Така, чрез дигиталната валута ще ни накарат да гласуваме за въвеждането на еврото на предстоящия референдум и така да се ликвидира националната ни идентичност. Следващата стъпка ще бъде да ни блокират сметките, докато не ни сменят пола или не се запишем доброволци в украинската армия. С военен ритуал, поклонение, тържествено слово и полагане на венци и цветя в Пловдив ще бъде почетен денят на Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България 2 юни. Тази година се навършват 147 години от подвига на Христо Ботев и неговата чета. Церемонията ще се проведе на 2-6, петък от 11.30 пред паметника на Христо Ботев в Цар Симеоновата градина. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Може да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.